А сега да обърнем специално внимание на може би един от най-големите бестселери в нашото портфолио в последната една година – Stoneheart Residence, Хаджи Димитър. Йоана, ще ни разкажеш ли повече за него? Да, разбира се. Благодаря за поканата за този вебинар. С удоволствие ще разкажа малко повече за нашата сграда, която се намира в Хаджи Димитър. При нея най-голямото предимство е локацията. Намира се на 3 минути пеша от метростанция Хаджи Димитър, която свързва този квартал с центъра на разстояние от 2 спирки с метрото. Кварталът е уреден с много училища, детски градини, болници и супермаркети. Към момента цените са ни изключително добри от 850 до 890 евро на квадратен метър. И предлагат богат избор от жилища все още. Тук може да видите локацията. Тя се намира, както казах, до метростанция Хаджи Димитър и до булевард Владимир Вазов. От центъра се намираме на 10 минути пеша. Етапа на строителство. Към момента сме започнали. Май месец започнахме строителство на сградата, като към момента строим на пълни обороти. Ще имаме 3 сгради, които ще бъдат на 8 етажа, една сграда, която е на 5 етажа и една сграда, която е на 14 етажа. Апартаментите са 200 на брой, като имаме двустайни апартаменти, 3 стайни и 4 стайни апартаменти. Към момента по-голямата част от жилищата са продадени, но все още имаме наистина много добър избор на много конкурентна цена. Малко ще разкажа за спецификацията на сградата. Няма да влизам в много подробности, но има много важни неща, които трябва да се кажат. Качеството на сградата. Ще бъде сграда от висок клас. Ще има асансьори, които ще бъдат Чиндлер, най-висок асансьори. Отоплението на сградата ще бъде на ток. Може да се избере електрически котлета, термопомпи. Абсолютно всеки един клиент ще бъде консултиран. Кой е най-добрият тип отопление според съответно самото жилище? Има избор. Има избор, определено. Дограмата ще бъде немски профил, 6-камерна дограма. Ще има звукоизолация, хидроизолация. Ще бъдат спазни абсолютно всички изисквания за едно добро, качествено и луксозно строителство. Какви са предимствата? Най-голямото предимство на сградата е локацията, защото е в непосредствена близост до идеалния център на столицата. Ще има изключително много зелени пространства. Разкажи ни повече за озеленяването. Озеленяването е, може би, следващото най-голямо предимство. Самата сграда ще има собствен двор, който ще бъде ограден от жив плет, ще бъде с контролиран достъп. Следващото предимство на озеленяването, което може да си позволим тук на този парцел, тъй като той е много голям, ще засадим Кестенова гора, която ще бъде не само за тази сграда, но и за целия квартал. Не успяхме тази година да засадим дръвчетата, но следващата година ще поканим абсолютно всички, които са закупили апартамент, всеки със семейството си да си засади собствено дърво. Това е страхотна инициатива. Така е, наистина искаме да включим хората, тъй като покрай ситуацията тази година не можахме да ги поканим на първа копка, но до година надяваме се заедно да засадим тази гора. Повечето апартаменти от сградата, тези, които гледат на запад и на юг, имат прекрасна гледка към Витоша, която ще остане вечна, тъй като пред самия парцел не може да има абсолютно никакво застрояване никога. Относно паркирането, това е другото хубаво на проекта, че е абсолютно обезпечено. Имаме паркоместа и гаражи, може да видите цените им. Гаражите са ни на 13 500 евро, паркоместата са на 9 500. Отделно инвеститорите ще отделят 1 декар от земята, който ще бъде насипан с чакъл и ще бъде направен на паркинг за всички гости на обекта, т.е. паркирането ще бъде абсолютно обезпечено, дори да няма купено паркомясто или гараж. Относно инвеститорския екип, те са с повече от 15 години опит, имат изключително богато портфолио зад гърба си, което ние може да покажем при интерес от купувач. Фирмата изпълнител, те строят от над 15 години. Също така в района на Хаджи Димитър и в района на Редута. Хубавото е, че може да покажем сгради, които са завършени с акт 16, които в момента са на етап акт 15, за да може да се види цялото строителство, как е и да се проследи качествената изработка на абсолютно всичко.
Схемите на плащане могат да варират много според желанието на купувача. Гъвкави сме в тях. Ще кажа стандартната схема на плащане, която е 30% при подписване на предварителен договор и следващите плащания могат да бъдат разсрочени. 20% когато сме на етап по средата на строителството, 30% на акт 14, това означава завършен груп строеж, последните 20% ги разделяме на акт 15 и нотариално прехвърляне. Следващата ни схема на плащане е много важна, защото много от клиентите използват банковото кредитиране. Тук инвеститорите нямат нищо против клиентите с банково кредитиране, даже са направили много добра схема, за да може всеки един, който е с банково кредитиране, да може да си позволи да си купи жилище. Схемата на плащане е отново 30% самоучастие и след това влиза банката след акт 14 да плаща останалите 70% разсрочено на акт 14, акт 15 и разбира се акт 16. Благодарим ти. Добре, ако някакви въпроси имате, може да погледнете на нашия сайт. За повече информация да се свържете директно с мен. Насреща сме да покажем какво седи зад гърба на строителите и инвеститора. Благодаря.